Аз съм Елена Стефанова. Марио Шкодров. Уча в Медицинска академия София. Медицински университет София. Получих стипендия от Помощ за благотворителността в България. От фондация Помощ за благотворителността в България. След като завърша медицина, моята мечта е да се развивам в България и не само като специалист, а също така да се занимавам с благотворителна дейност, за да мога да подпомагам всички онези деца, в които не е имало кой достатъчно да повярва или не е имало кой да ги спонсорира в техните желания, а особено що се отнася до образование. И с удоволствие бих направила някаква организация, която да мотивира сираците в домовете за изоставени деца. Искам да стана голям лекар и да докажа, че получените средства не са отишли на празно. Едно голямо благодаря!